Дългогодишна емисията, със сигурност и духовна, на следващия ни гост, един от популярните изпълнители и педагози, представящ Габровската школа, и това е Цветан Радков. Целият му професионален път е свързан с обучението на тамбуристи и китаристи. Неговите мелодични пиеси, издадени в поредица от школи, и до днес са любим репертуар, както за начинаещи, така и за напреднали. Един от най-добрите му ученици, може да кажем, че е неговия син Християн Цвятков, с когото ще си партнират тази вечер в емблематичната му Елизина Копаница. Аплодисменти за Цветан Радков и Християн Цвятков, баща и син, на сцената на Първо студио в концерта "Изкуството на тамбурата", заедно с Оркестъра за народна музика на Националното радио с диригент Димитър Христов.